Има ли желаящи бъдещи булки младоженци? Заповядайте, учете, момичета, да разберем коя ще бъде следващата кандидат булка и кандидат младоженец. DJVirus.com. Готови ли сте за танци? Давай, колега, пускай! Едно, два и стоп! Дами и господа, този букет е специален и ще се печели по малко по-различен и уникален начин. Букетът ще се печели с канадска борба. За това ще ви бъде необходимо да се разделите по двойки. Едно, два, три! DJ Virus.